Този празничен ден от Бог подарен, този празничен ден ти бъди благословен. Този празничен ден от Бог подарен, този празничен ден ти бъди благословен. Желаем ти Бог да те опази, лицето си теб да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Желаем ти Бог да те опази, лицето си теб да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Този празничен ден от Бог подарен, този празничен ден ти бъди благословен. Този празничен ден от Бог подарен, този празничен ден ти бъди благословен. Желаем ти Бог да те опази, лицето си теб да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Желаем ти Бог да те опази, лицето си теб да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Този празничен ден от Бог подарен, този празничен ден ти бъди благословен. Този празничен ден от Бог подарен, този празничен ден ти бъди благословен. Желаем ти Бог да те опази, лицето си теб да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Желаем ти Бог да те опази, лицето си теб да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Този празничен ден за теб и мен от Бог подарен. Господар, сърцето си опазя аз, кръвта си той проля за нас. Защитава своите, не ме оставя, не ме забравя, негово дете съм аз. Аз ще го хваля и величая, ще му пея всеки ден. За любовта му, за милостта му, за вечното спасение. Той е цар, цар и господар, сърцето си опазя аз, кръвта си той проля за нас. Той е цар, цар и господар, сърцето му съм зная аз, бъди над мене всеки час. Да продължавам да бъда негово дете. Аз се оставям и доверявам на Господните ръце. За всяка трудност той прави чудо и винаги обичаме. Той е цар, цар и господар, сърцето си го пазя аз, кръвта си той проля за нас. Той
Сърцето му съм зная аз. Ти на мене всеки час. Има само един цар и господар на тази вселена. Името му е Исус Христос. Царят проля кръвта си за теб. Той заличи всичките ти грехове на кръста. Той те обича. Той иска да ти е приятел. Ако никога не си се обръщал към него, сега е времето да го направиш. Той е цар, цар и господар. Сърцето си го пазе аз. Кръвта си той проля за нас. Той е цар, цар и господар. Сърцето му съм зная аз. Ти на мене всеки час.
Баво! И ти ми чай пила, баво!
Реша! Браво, Аню! А така! Токака, Неджинга, пристигат много специални поздрави за най-красивите деца, много специално за Митко и за Елена. Поздрави за най-готините дядо и бабовци специално! Аба! Айде, бате Гачо! Се! Още 50 големи европейски точки, разбира се, пристигат от пастор Митко. Факто Лъджак, поздрави специално за фамилията! Айде, Бълка! Се! Се! Яша бе черешка на тортата! От Макадона още специални парички пристигат за фамилията специално! Иде! Айде, Сачо! От дядо Данчо още парички за фамилията, за малките виновници специално! Ша! Реше бе, Бандачо! Можеш още! Се! Се! От Ваня и Стефка, поздрави много специално, най-вече за малките виновници, поздрави за фамилията специално! Аба! Се! От най-щастливия тахо много пари пристигат. Още пари пристигат от Салито и още пари пристигат от Салито. Специално за фамилията да продължава. Много специално за Стефка, поздрави също така от най-щастливата майка от Анито. За Стефка специално от Батейцо, за Стефка специално, поздрави много специално от Ваню, поздрави от Санито, поздрави от Студио Марчев, поздрави специално за Стефка от Бат Санито, от Личеницо поздрави само за Стефка! Айде, Стефе! Сашо! А така! Айде, Стъпке! Можеш още! После малко! После с бабуча за следва! После! Веселата за баба Мима, поздрави от кака Ани, поздрави също така от кака Донга, поздрави за фамилията. Айде, Сашо! Браво! Жартева керам нещо. И така, нама ли малко микрофона да не надуваме главите на хората?
Малко само. Камерата готова ли? Здравейте, скъпи приятели! Има ли аплодисменти за Сашо Жокера? Благодаря. Здравейте от мен. За мен е чест и удоволствие да съм част от вашия празник. Благодаря ти за поканата още веднъж. Да съм част от вашия празник. Искам много да поздравя това прекрасно семейство, тяхните родители да са живи и здрави. Бъдете благословени от Бог. Най-вече пожелавам от сърце, от моята уста на Господ в ушите, да са много благословени и винаги да са близо тези дечица до Бог. Бог да ги пази, да ги закриля. Всичко най-добро им пожелавам, както на тях, така и на всички вас, които сте тук при нас. Чакаме след малко, ще дойдат и другите гости от Перущица. През това време ще направя една моя песен, която се казва оригинално, брат ми. Мощно фамилия! До мен си е уах, ле-ле-ле-ле, силна фамилия и мощно фамилия. Тежка категория, преди си е пареца, ето се модереца. До мен си е уах, ле-ле-ле-ле, силна фамилия. Давай, директор. И мощно фамилия. Митко и Елена за принца и принцесата специално. Я кажи нещо тук на микрофон. Алелуя! Алелуя! Добре, амин. И сега си направя една хубава песен от мене, точно за този празник, брат ми. Песента се казва Тати, тати, пиравея е да дескоро сурати. Айде! Айде, тати, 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 лея, пиравея ми росурати. Айде, сине, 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 мошивото ме дава токе. Айде, тати, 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 лея, пиравея ми росурати.
шаво, еми чай. Пергянто лови лова, то си ямо първиче, ета ти скоро сърце. Само ти да си добре. Тати, докато е жив, Георги, ти ще си щастлив. Тати, всичко ще даде, ще даде, Георги, ти да си добре. Айде, Митко! Тати, докато е жив, Георги, ти ще си щастлив. Айде, Газдари, чакай! Специално каги на папе принцесаке. Орлова тихе на пали, на тихе гузбок зона зум липе на маке. Орлова тихе на пали, на тихе гузбок зона зум липе на маке. Обиздия, по живото, о срединя, паре за кере, за писаме, за перья, за пепаре, обиздия, ги холадия, употи керя, писаме, писа, коги виздия, паре за кере, за езоки развития. Сефа специално за негото семейство, за неговите дечица. Рома та жани лес. Рома тихи на пали лес ти е. Пусбо соло обвадно ни мене лес е. Рома тихи на пали лес ти е. Пусбо соло само пенера лес е. Айде! Сапи пари, о пестиня. Буду тихеря, по животу, от срединя. Парин за кереца, эпи знаком оферня. За пепаре, от пестиня. Веча беги, буду койги, за пестиня. По животу, от срединя. Парин за кереца, печавен за пепня. Големия Митко Сапиона. И за Габито. Печабето за перга. Браво, има една песен сега подходяща за тебе. Английски паунди. Айде брат ми, касиерка ми ромни. Ами Англия, Германия, парите са едно и също, брат ми. Айде, дигни ма.
don't they? Que de la vez depende Requiti Barita cierta Y don't they? Que de la vez depende Paro requiti Сърка да специално от бастата Пари за деца Моя вена Козво пари Раки ти я дам И за нашли на тие И така От бастата За своя си Това е твоя си Оя, защото държи дъщеря ти Апа твоята дъщеря Marica cierca, pero mi querida me se pende, le que mi marica cierca, pero mi querida me se pende, paro de que ti. Продължаваме специално. Сурабата и Робела Кароплацо с Бичар Гюла На Гайла Теленова Мей мама Гуси Гюла Вас Гуси Yes,
специално за най-щастливите родители, поздрави и специално за близнаците, да са живи и здрави. Айде само за близнаците. Ana y Marosia, toca un momento.
континенти. Айде, царе, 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 айде, царе, живо море. Zdravljanko, samoj babuške,
Къде песента, тук я пеем, да знаеш. Слушай как задна се. Сега. От моята жена, от моите деца, имам украсиво нещо на света. Най-щастливи сме, благословени сме, Господ не съзна, с номерено сме. От моята жена, от моите деца, имам украсиво нещо на света. Най-богати сме, най-щастливи сме, от Господа ни е, благословени сме. Парите са ни зашували и всички имаме корнива на ти. Парите имаме зашували, номер едно сме, всички го знаете. Айде! Седуйте, седуйте. Дядо Митко да води сега. Хората, нека да дойде първо дядо Митко и тогава ще почнем. Хайде Митко, викарта там Митко. Дядо Митко. Хайде папо Митко. Хайде дядо. Продължаваме, благословени сме от Господа. Е, виж какво става сега, как искат песента, брат. Ей, брат ми, виж как искат песента. От моята жена, от моите деца, и ама покрасиво нещо на света. Най-щастливи сме, благословени сме, Господ е за нас, най-добрите сме. От моята жена, от моите деца, и ама покрасиво нещо на света. Най-щастливи сме, благословени сме, Господ е за нас, най-добрите сме. Най-добрата песен на Сташо Жокера. За прав път я пеем тука. Само за дядо Митко. Най-добрата песен. За прав път тука я правим. От близна свите, няма по-красиво нещо на света. Най-щастливи сме, благословени сме, Господ е с нас, най-добрите сме. От моята жена, от моите деца, от близна свите, няма на света. Най-щастливи сме, за дядо Митко, той е пастор, номер едно. И покрай тях и вие да сте номерето. Браво! Тога, пристига на пара. Бабата не води хорото със сета песен на Сашо Жокера. От моята жена, от моите деца, няма по-красива майка на света. Най-добрата е, домакинка е, тя ни отгледа, номер едно сме. От майка ми, от татко ми, няма никъде, няма по-добри, нашата
щастливи сме, благословени сме. Още пари и песента се повтаря. От моята жена, от моите деца, и ама попрасиво нещо на света. Най-добрите сме, благословени сме, Господ е със нас. Иди го, Христос, за Божа ръка. И от моето семейство за вашето семейство, поздрави! Благословена песен и още една пара. Ако ми са брата, айде. От моя брат, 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 той е най, най-богат. Най-добрия е, благословен е, Господ ти със нас. От моя брат, от брат Тарика, няма никъде, никъде по света. От моята жена, от моите деца, няма по-красиво нещо на света. Ай, добрите сме, благословени сме, Господ е с нас. Ай, добрите сме, от моята жена, от моите деца, няма по-красиво нещо на света. Благословени сме, айде брате, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Идемо! От най-лилените те, селте къде, от най-лилените те, озовалете. Още специални боса ги разбира се за малата принцеса, е храницаки. Sunt părăghindu-o plan. Oșii speciali pauze pe păsăci, n-am smijando. Să n-am gătă princesă, să n-am vreau răzgânsă. Ieno, ișa! Ișa! Макина, разбира се, за брата, за неното семейство да продължавам киното. Thank you.
Наши специални вълзови, разбира се. От майката специално за двамата братя и от нелято много специално за двамата братя да продължвам и чека. Айде, бате, начо! И чек, чек! И от домакина! От домакина много специални вълзови! За брата за Сенчо! Ладинано! И чек, и чек! Σημάνι εγώ βέω και χαλάμι. Ας λύσασε ο του κάντε και να σιάμε γίνανε. Και του καμάρι σημάνι εγώ βέω και χαλάμι. Επέγγεσαι σίγου τα μάλα αδαλάσι άμαρε ζούλα. Όλες τα ρόλα συγκίσανε. Amere morse de udar E pegnesi si guta mala Adalasi amare zunda Le sarola si bisaunde Amere morse de udar E pegnesi si guta mala Adalasi amare zunda Le sarola si bisaunde Бог да благослови нашия брат пастор Митко, неговото семейство, близнаците и всички гости тази вечер. Само ти имаш думи на живот,
Само ти спасяваш моята любов. Само ти имаш думи на живот. Само ти спасяваш моята любов. Обичам само колеги, да възмисам и маза ми, разбира се. Обичам само колеги, да възмисам и маза ми, разбира се. Съседна Сенчо, за душилята Сашка, за бидонниците и за всички братя, разбира се. Боже Остави ме
сестри, сълзите ми. Жадна е душата ми, жадна е за те. При тихи води сега ти ме води. Усети душата ми, помажи сърцето ми. Ти си начални на живота ми. Жадна е душата ми, жадна е за те. При тихи води сега ти ме води. Освети душата ми, помажи сърцето ми. Ти си началник на живота ми. Ти си началник на живота ми. И моля ти се, ти да ми простиш. Обричам се от стария си начин на живот. И моля ти се, да ме промени. Покаявам се, Исус, пред тебе. Моля ти се, ти да ми простиш. Отричам се от стария си начин на живот. И моля ти се, да ме промениш. Дай ми ново сърце. Дявола снуваме, а тебе Боже разбуваме. Сила дай ни Господи, теб да търсим винаги, сърцата да си промени, сатана от живота. Сила дай ни Господи, теб да търсим винаги, сърцата да си промени, сатана от живота ни. Алелуя, слава да бъде на Бога! Суси мънки шука, устари Исусе, ти ми лоша свина, обрамам те ме. На наите му като до сага, а до ламо туде, ме до сага ова. На наите му като до сага, Туте, като съркала. А, намага ме, мобура, живото, обрява ме зимика, да врату го нараника. Ака наек ме моли на те лама, за тъй ус, пренаи ми на ман, отърка за рима. Ако я не живи гьом, не врату до тана ни гьом. Ака на ек ме моли
организация специално. Само пиано може ли? Сусилам и сука. Само пиано. Ти ме лошо свина, попромати ме. Сусима ми шука, за Исусе. Ти ме лошо свина, попромати ме. Нада иде в гато, то сакава, като лама туде. Това майка разбира се и за Лайна. Ей, леля! Патрулана ярешерес, парача, парача, пакемляни ярешерес. Специално за какъм има и за всички играещи от Патрича, парнал специално. За сестра парнал специално. Парача, пара, ти се, шофер, ти се. Специално за делата майка. Още специални поздрави от Яшо Нел, специално за делата. Специално за неговата майка, от сватинката, от съпругата на Мате Ганчо, специално за сватинката. Кенелате, кенела, и бълбаните, и глъбяните, сварута келео, ой, кенео. Още специални бозови, разбира се, за Мима. Сестрата, нали пак този специален бас, нали за сестрата? Е, сестрак една му специална отсъщка. Келемо, келема даде, и келемо, келема даде, и барбаните, и хоба даде. Още специален бас, нали от дома кинката специално, е сестрак е. А ти си марка, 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 а ти си каните.
за домакинката на Освичано. Сашко няма специално за етърмата да продължава. Отто Сашко няма специално за братно и за Стахама да продължава. Айде Сали, ти си Сали. Още сте Сали, то са ви отвратно за мен. И от Минко Кетрига специално, оригинално за Салито и за неговата съпруга. Само колеги, само барабани, колеги, само барабани. От Пото Четирика много специални позови и от Данито много специално. От Гено специално, още специални позови. От Ириан Топалката за Салчо, от за Краля. А от Краля специално за Салчо. Разбира се, от домакините купари специално. Ето специални возари, разбира се. Купари пристигат за Батеганчо оригинално. Айде, аз оти си. От домакинята няма специално. Специални возари. За Салито и за Анита много специално за най-щастивите родители. И така пристигат 50 точки, разбира се. От домакино специално! Айде, Краля, ту си я! Ишо! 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 За Сали до и за Ани да продължа. Още 50 точки, разбира се, от бащата на домакина. От вас специално за Сали до и за Ани. Ишо! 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 Още специални пари, разбира се. За дамата, разбира се, за Санито и Занито. И още специално позади, от Осенчо. Специално за Кратко и за Стахата. А нека не! Още специални парички от Студио Марче. Купани, разбира се, от Паня на специални позади. За Санито и Занито. Хайде, Сани! Ти си Сани! Хайде, Сани! Ти си Сани! Още специално казани от Чопър, разбира се, за Салито и Занито не освещано, от Сашка не освещано, за Салито, за Салито и за Анито не освещано. Още специално казани, разбира се, за Салито и за Анито. Позови, от домакина, разбира се. Още специални позови за Салито и за Анито. От Студио Марчев на Освичано. За Салито и за Анито. От Панил на Освичано. Куп позови, разбира се. За Салито и за Анито.
засади. Джамбо Треске, още една пара. Е, Джамбо Треске, тай до Паленге. Айде, кане, кане! Обсадите не успешно са Сашка. Е, Боряке, още специални бонсови, разбира се, от осен човеца. Айде, до добружа. Всеки да започне да работи за мен, на всеки мове, ако да се пиши със мен, защото ме познава за яче съм зареден. Айде за двамата братия!
сум и искам да пече на жена, на жена дете. Всеки да започне да работи за мен. Той ако да се пиши с мен, когато ме познава за я, че съм за него. Имам и ги давам, и не се съжалявам. Не може, всичко или нищо, извинявай брат, нищо, нищо. Имам и ги давам, и не се съжалявам. Всичко или нищо, извинявай брат, нищо, нищо. Es que le quiero, quiero,
и то много специално. Отпишемите. Бухарне, амаре, рома, обухасия. Кари е ропа, амена, розене, терена. Бухарне, амаре, рома, обухасия. Кари е ропа. Господи, аз ти благодаря за тая моя насада. Вземи на тебе признашки, за тя ще изкажа всичките си башки. Oh, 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 oh
разбира се. И за Мариана, магари. От това те чопър специално. За най-якото семейство, разбира се. Оти ги ля, Шабан Шепа и за всички грешни. Колеги си! Идемо! Ади да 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 специално, разбира се, за малката принцеса, от Яшо Мел, специално, за малката принцеса. За тебе, мила, ще летя до звездите, за да покажа любовта си. До тебе, няма тебе да не мисля за тебе, за тебе. За тебе, мила, ще летя до звездите, за да покажа любовта си. До тебе, няма едно да не вися за те, за те. Аз се ти е на любов, но аз
специално, много специално и от студио Майчо специално за Небото принцеса. Специални пасови са пушите, разбира се. Съднадини съм те чакал, ще те чакам цял живот. Още специални вазови, още на те, разбира се, за твоите принцеси. Come on! От домакина много специално за твоите принцеси. За тебе, мила, ще летя до звездите, за да покажа любовта си към тебе. Няма ден да не мисля за теб, за теб. За тебе, мила, ще летя до звездите, за да покажа любовта си към тебе. Няма ден да не мисля за теб, за теб. От самите дел специално за Зимбъл. Още една пара от домакинята за Зимбъл. Гана! Иде до Марко за Зимбъл. Мулата ти е на Марко. Специално за Зимбъл, пати чотър специално. Жена има яка божа. Иде до Марко. Мулата ти специално за Зимна, на Марко. Името Зимбел, колата ти е Мерцедес. Името... Реклама, реклама прави. Ти си на линия класа на Германия. На Мажа. Отворим на специално за Зимбел. Е Марко, колата ти е Thank you.
Съди за зимнял да продължава. Всичко разбира се. Иде малко. Спълпа сърба, спълти музиканти. Пата жълтара, всички се насади. Спълпа сърба, спълти музиканти. Пата жълтара, всички се насади. Пълпа да вам запом. Гинчата води бородо. Лънеце, като да извини. Съдбата ви от Асенто на Освичано, от Яшо, от Танито на Освичано. От Танито още набера, разбира се, за съпругата и още специални базови от Юсевията, от Пате Чопа, за хороводката. Още набера специално за хороводката, още набера специално, колеги ми. Пара ми е сте, шокаря ми се. Oh,
забелязало. Специален базов и разбира се от Дюсебиката за нейната сестра за Тона. Тона да води хорото.
За батеристи много специално, още специални бонсови. За батеристи, разбира се, за неговата съпруга. Още специални бонсови от батеристи, за цялата компания да продължава. Сте оркестъра, ще ходите един по един тюнер, разбира се. Още специални бонсови за батеристи от домакините. От студио Марки ви специално за батеристи. За баща му да продължа от студио Марчо и пак специални бозови за най-якия тюнерчия за батеристи. Благодарим ви от сърце, от името на цялото семейство. Така че сега има една малка изненада преди да дойдат тортите за децата, за близнаците Митко и Елена. Има една изненада от пастор Мишо. Слава да бъде на Господа за този Божий човек. Нека да дадем слава на Бога за пастор Мишо, който пее без пари за всички приятели. Алелуя! Кердом то хорос! Да дойде пастор Мишо да заповяда, защото ще има свещи за децата. Пастор Мишо да дойде, ако обича. Пастор Мишо. Не, не, той без пари пее, вече е обявено край. Нека Господ да го благославя. Името Исус, аз отново ви благодаря, приятели. Господ да благослови семействата ви, да умножава финансите ви, да умножава здравето ви. Бъдете мъдри в това трудно време, пазете се. Не е шега работа. Пазете се. Нека да има дистанция между мъж и жена. Керите ми ги годи са вата менса. Така е. Хайде, чакаме пастор Мишо да дойде. Какво? А, говори. Прави пазарлък за следващата сватба. Нормално е. Така. Хубаво. Хайде тогава оркестъра. Хайде оркестъра, Хипи Верди. Ще ми дадеш и микрофон, мата той микрофон. Честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, Митко. Честит рожден ден, Ели. Честит рожден ден, Митко. Честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, Митко. Бахтало рожден ден, бахтало рожден ден, бахтало ден. Бахтало рожден ден, бахтало да, бахтало да. Бахтало рожден ден. Браво, Господи, ни благославя. Честит рожден ден, хепи бъртдей, милионер в евро, и всички акции.
специално. Ина! За рождениците! Честит рожден ден! Хъпни бъде дую! Милонен мавено! И всички екси! Хъпни бъде! Дирит, дирит, тукао! Дирит, тукао! Хъпни бъде! С най-новото изпълнение. Айде, Митко, ти си. А така обърни са малко оркестъра. Още специални бази ми, разбира се, за Магия Принц, за Митко. Да продължава.
благословени от Бога. Радостта ни е заради тях. Аз изпросих едно дете, ти ми даде радостно бе. Хваля те Боже с цяло сърце, ти си творец на моето дете. Аз изпросих едно дете, ти ми даде радостно бе. Хваля те Боже с цяло сърце, ти си творец на моето дете. Алелуя! Нека всички да танцуваме тази вечер. В името Исус, всички пастори да взете тук. Хайде всички да танцуваме. Нека продължаваме да говорим Господа. Free version for non-commercial use. Татко, благодарим ти за тези малки деца. Моля те, кръвта ти да бъде върху тях. Моля те да ги благословиш и да ги помажеш. Моля те, заради името си защити ги. Тото Христос, те живи нас, тук яме. Ковите тото Христос, обидкос Елена те яме. Ковите тото Христос, Ангелика са това чиме. Квари на вату от ме. Тото Христос, те амел са стима за менге. Ковите тото Христос, ме права те живите туге. Ковите тото Христос, ама речи я те ямен, тут те лате гвалине. Внуците ми, внуците им да бъдат щастливи, радостни, силни.
Дебла! Дайди ден да видят славата ти! Благодаря ти, Су! Благодаря ти, Су! Благодаря ти, Су! Хубите туто Христос и митковски радост те янец. Хубите туто Христос и лена те авел щастливо. Хубите туто Христос, леско ръчаво те глади дълго, ошади века. За децата Мики Маус! Айде, ленче, Мики Маус, дедо! Преди да дойде Мики Маус, искам да кажа нещо. Благодаря на всички гости, че ни уважихте. Но песента, която пастор Мишо изпя, зарадва сърцето ми. Защото аз живея да може да виждам тези деца. Благодаря на моя жив Бог, че той ме запази и ме остави жива. Всички знаете каква операция минах. Имах два тумора и двата бяха злокачествени. Но аз благодаря на моя Бог, че Той от нищото прави нещо. Благодаря на Бога, че нямаше шанс да се рождат тези близнаци. Но Бог направил от нищото, за да може да имаме всичко в пълнота. Така че благодаря на Бога. Нищо, че са, тази вечер играем и се радваме. Се радваме ли са, ядем ли, пием ли, каквото и да правим, убеждението ни, че го правим за радостта на Господа. Така че аз благодаря на моя Бог за моите деца, за моите внуци, които дойдоха по един чудесен начин на тази земя. Благодаря на Бога за всички брати и сестри, защото цялата махала измолиха тези деца. 7 години беше години на плачене, но тази година, от миналата година, откакто се родиха, вкъщи има радост и веселие. Благодаря на моя жив Бог за всичко, защото Той прави от невъзможното възможно. Бъдете благословени всички! Хайде за всички деца, Мики Маус, наредете се на пашката. Първи Митко, втори Ели. Нали, дедо? Алелуя! Алелуя! Обичи са, папус, обичи са, ма. Бут обичи на папус. Ето Мики Маус. Здравейте, къде е Исусина? Къде е Исусина? Здравейте, Мики Маус, здравейте. Кажете здравейте. Браво. Децата много ви обичат. Добър вечер, казваме на Мики и на Маус. Какво ще зарадвате децата сега? С танц или с песни? С танц! Танц! Окей? Добре? Хайде за Мики Маус един танц! Оркестъра, Ицо! Иди ти програма, въобще ли ще ги бъде аз, където искам? Добре, оркестъра!
танц за Мики Маус. Хайде, Мутъл, къде си, Мутъл? Моля да се, извинявам се много, но само ти ми трябваш, да. Така е пак. Така е пак. Мутъл, даваш, да, знаеш една чичива, чичива. Айде, давай. Здравей, кажи здравей. Браво, Мики. Хайде, добър вечер и от Мики Маус. Най-красивите Мики Маусчета намерени чак от Северния полюс. Както гледам, най-много им се радва дядо Данчо. Затова и ти ще имаш лакомства. 40 градуса и лакомства. А така? Сега нека се съберат децата да видим Рам-зам-зам как се играе. Хайде по-бързо, деца! Арам-зам-зам, арам-зам-зам, кули-кули-кули-кули-кули, рам-зам-зам. Още по-бързо. Арам зам зам, арам зам зам, кули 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 кули, рам зам зам. Арам зам зам, арам зам зам, кули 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 кули, рам зам зам. Арапи арапи, кули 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 кули, рам зам зам. Арапи арапи, кули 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 кули, рам зам зам. Колко бързо можете? Арам зам зам, арам зам зам, кули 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 кули, рам зам зам. Арам зам зам, арам зам зам, кули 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 кули, рам зам зам. Арапи арапи, кули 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 кули, рам зам зам. Сега нека се отдръпнат лекичко една, един по един, нека си направят по една снимчица. Оркестър Балкан направихме една песничка, разбира се, за малките близнаци. Да са живи, здрави семейство и фамилия. Очаквайте утре качена в YouTube, в канала на Студио Марчев. Айде! От любов родени сте, с любов и по нас воде. Каквото и да кажа, ще е малко. Вие сте гордостта на татко. Спомни си, когато се родите, слънце малки ви, Митко и Елена, и живота ми пробесна с вас. Нищо друго на света не радва, то това баща. И то като не ела, вие ще сте горе на върха. И що болит
си, когато се родите слънца, малки ми, Петко и Елена, жи живота ми пропесна с вас. Нищо друго на света не няма толкова важна, и докато не е умра, вие ще сте горе на върха. Спомни си за мене, сине, се родите ви, Петко и Елена, живота ми пропесна с вас. Нищо друго на света не рабва толкова баща. И когато не умра, вие ще се горе на върха. Ари за малките призраци, тега свечелно! Съжито и зарена! Нищо друго на света не искам толкова баща. И докато не я умра, вие ще сте горе на върха. Спомни си, когато се родите сърца малки ми е. Нико и Елена и живота ми пропесна с вас. Нищо друго на света не рабва толкова баща. И докато не я умра, вие ще сте не върха. Създаряването.
и така на дядо Митко, разбира се, подарява на малкия принц една златна гривничка от 20 грама. Да е жив и здрав семейство, фамилия и Господ да ги благослови. Искам аз да го благословя като пастор, не като певец. Става, нали? Аз благославям малкия Митко в името на Исус Христос, нашия Господ. И съм благодарен на Бога. Хайде, дядо. Стефане Муслимо, почнахме. Наш ред. Надава микрофония, дотор. Така че, аз съм благодарен на Бога. Айде, браво, браво! Няма да повтарям думите на Елена, но знам само едно. Когато човек има търпение, когато човек има любов към своя Бог, когато човек има вяра, която да го крепи в трудно време, чакането ти, ако ще е 10 години да е, ще се видят като 10 минути. Така че тези 7 години, за някой може би изказват дълго време или трудно време, за нас бяха като 7 минути. Защото времето ти, когато си в Господа, преминава бързо. И аз съм благословен и радвам се на тези прекрасни внуци, които благославям в името на Исус. Амин. И така бабата подарява на малката един медальон с името на Елена Златен и една златна гривничка. Колко грама общо? 2000 лева. Добре, сумата е за цялото злато е 2000 лева. Да са живи, здрави и бабата и дядото. Бог да ги благослови. Пари за тях работят за вас. Ти си. Специално за майката и за таткото от тях. Студио Марки специално. За цялата компания да продължавате чека. От брата чота отдава специално. За сестра му и за зета отдава специално. За най-хубавите, за най-оборотните, разбира се. От Данито отдава специално. От Бате Ганчов, от сватовете, разбира се, за сватовете. От Коля отдава специално, който парите отдава специално. За пастора, за неговото семейство. За семейство, чакурови на специално. За семейство, чакурови, още специални базови. Още една парата, Сенчо, още една парата, Сенчо. Още една парата, Сенчо, още една парата. Още една парата, още една парата. Още една парата, още една парата. Още една парата, още една парата. Още една парата. Още една пара специално бомбата за семейство Чакурови. Да Thank you.
Супер сме. Айде продължаваме с следващите за даряването. Добре. Ще минат дядото и бабата, разбира се, от женската страна. Лето, Митко! О, дядо! И тогава подаряват една златна гривничка, 8 грама за малкия принц и Митко, разбира се. Коро. 9 грама коро за малката принцеса, разбира се. Зелено. И плюс подаръци два мотора по 400 лева. 400 лева. Добре, парична сума, 300 лева да са живи и здрави. Една пара за оркестъра. Здраво! Колко коня е мотора, бе? Същия ключък, бате Ганчо. Чакайте, чакайте, бате Ганчо. Айде, брата, ще мине. На Анито. Брата мина, подаряват сумата от 1200 лева да са живи и здрави. Кешаме Анио. Анио, тръпни малко общо. Te hvali nam tu, vodi ne malaj, vodi ne malaj.
каже ми нас, тук е дело. Антонай! Живи нам, живи нам, живи нам, живи нам! Ей, ще бъдеш рез. Приготвам си това милихон за всеки случай. И така, продължаваме брата Жемини Асен Шакаров, разбира се. И ако обича, моя приятел DJ Ича да се яви тук след няколко минути. Айде, Асенчо! Започваме! Асио! 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500 лева подарява брата на Дюсейбит, разбира се. Браво, браво, бомба! И аз ако да бъде? Късай! Ай да не бъде. Вземи зърната, искам. Асенчо, ако искаш да пусни малкия така, да му направим една хубава девятка, картарашка, какво ще кажеш? Дай да направим малко така. Не, не, сега е интересно. То ние свирихме, свирихме сега негово. Девятка. А, така. Тежка пара, разбира се, за малкия Митко от оркестър Балкан. Айде, Митко! Динамика и така неосвечани поздрави, разбира се, от Ангел, от Войчето, разбира се, за малкия принц. Айде, Огняно! Айде, Ангел! Бата усхъчка! Лесно с вами! Thank you.
това е. Браво! Сега продължаваме с даряването. Чичо Валяга и Зака минава. Подаряват сумата. Айде, Ани. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400 лева подаряват да са живи и здрави. Айде, бъде гачо! И така, Чичо Данчо минава с съпругата си 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500 лева подаряват бате Ганчо с неговото семейство да са живи и здрави. Семейството, живи и здрави, продължаваме със даряването. Аз се гила минават. 150 евро. Чопър Данка. 300 евро. Да са живи и здрави. Едната раз оркестъра, бабата. 100 лева и два костюма за малките принцове и за принцесата, разбира се. Добре, питам само. Да, питам, Ваню. Не дей само да едеш там. Един кючек, бате Ганчо. Специално за бате Чопър, за неговото семейство.
Пате Данчо уникален си, да знаеш. И така, продължаваме с даряването. Степка и Ваню, 20, 40, 60, 80, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700 лева подарява Ваню с неговото семейство. Живи и здрави! Сас ти песа. Тона и Степчо минават. Дето причели. 50, 100, 150, 200, 250 лева. Айде, продължаваме с Кючета и Ешаран. От Ваня официални позиви за неговото семейство. От Сарито не официално за Ваня за неговото семейство. За Дона не официално. От Танито не официално. От Папи Чопър не официално. За Ваня за неговото семейство. Оригинални позиви от Папи Чопър специално. Запаля за неговото семейство и за Тома на официално. Студия Марче на официални позови. Още това разбира се. Запаля за неговото семейство и за Тома. Отдона на официално за Степчо. За Степчо. Отдина чисто на официално. За цялата компания. От Санито на официално. Запаля за неговото семейство. Отдина чисто на официално. Живи и здрави да сте. И тогава минава студио Марчев. Кюсет Мицата. Подаряват обща сума 600 лева да са живи и здрави. Танчо с неговата съпруга с Живка подаряват 400 лева да са живи и здрави. Една яка Кабаданска девятка, бате Ганчо. От Сарито не обичано за студио Марчев, от Ваня не обичано за студио Марчев, от Пърската на студио Марчев специално за едното семейство. И за Таня не обичано. Още една пара специално. От пастора още на пара, разбира се, от тебе специално. От Сърдио Марчев много специално. От Чорна е много специално. За Сърдио Марчев. И шоу. Данио, от Асето, поздрави за студио Марчев. Ванио, ако обича да дойди тук на данцинга. Ани и нека, сърце. От Петър Машенка, поздрави за студио Марчев и за всички грешни. И за Дайна специално от Пекарна Шейка.
Марче, това ми много специално за студио Марче. От Петлата и Шерка, специално за фамилията. За фамилията специално! Ари бе, Ванило! Еса! Ари бъкта! Отворчо! За Степка и за Ванил поздрави много специално от Салито за студио Марчев! За най-добрата камера, човека, който изкарва късай от Аско! Поздрави от ръче на Ричо, разбира се, една специална баритка. Поздрави от Ричо! За студио Марчев! Поздрави от Путо! За студио Марчев специално! От Асето! За студио Марчев, за Ваня, за Даню и за прекрасната им жени специално! Иде! Thank you.
Той беше тази вечер най-оригиналния. Разбира се, продължаваме с голямото даряване. Айде, кой е следващия? Чакаме. Няма ли повече? Аре, приятели, толкова ли? Всички минахте отпред. Мисля, че минахте нормално. Не по 20. По 35. Така, затова продължаваме с едно право хоро. Заповядайте всички дами и разбира се, мъжете в черно с ризи, заповядайте тук напред на дансинга да завъртите едно хоро за здравето на малкия Митко и Елена.